чета, не знае какво мисля на Митко Фанта, ще би 100%. Чакай, той жив ли е сега? Жив е, жив е. Нямам никакви съмнения в него. Съхем по-малко хора пуснаха по-голям мапа, брат. Слагам си месечния найем на него даже. Някой умря. Не е Митко. Митко не е Митко, не е Митко. Митко е жив. Разберал за Митко. Не е Митко, папа! Да се върши! Да се върши! Да се върши! Да се върши! Да кой ме босне, бе? Що гърмят хора, бе, братле? Аллаху акбар! Това е много там, че. Няма. I feel like a f***ing idiot. Сипа си идиота. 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 Сипа си половината лови сме подава как да стане. Криско, здравей, не ме бутай. Мой човек си. Зет киви. Че ще бутна рао от прозора. Това ти е мисията. Това го убиеш това. Иво, той идва към тебе. Ама тук двамата сме рано. Без да буташ. Няма. Няма. Кажи му тим. Бутам. Без да се бутаме. Без да се бутаме, че не, него няма го буташ. Няма да се бутаме, спокойно. Няма да се бутаме, братан. Играта ме обича. Зате, Иво! Ще отвърши го. Митко Фантата е мъртъв ли, бе? Мите! Къде е Митко Фанта? Мъртъв. Ева тук! Ева тук, бе! Ева! Ева, твой т***, се раздур. Айде, ти ми скушка, ти чекай. Вижте, аз ще се жертвам за едно за едно. Абе, ще бих от нас. Някой на нас не съм ти го блъсна. Някой е... Чета,
ще мата с нами. Чутай. Чутай. Постой, постой! Аз викам султана да е първи. Ей, малко! Какъв султан е тема някакъв, който е номер едно от мен? Близо. Само аз съм жив. Като съм близо те, просто... Много ми е лесно. Space. Лесно ми е. Казвай в ляво и в дясно.